Здравейте, приятели! Abandoned Crew отново на тегава локация. Тегаво? В момента се намираме отново в Гърция. Това е последното видео, което правим за сега за нашия трип. Намираме се в едно запутано село, в което има една напълно наклонена църква. Като кулата в Гиза. Пиза. Гиза, добре! Като цяло селото, в което се намираме, е полупусто. Евакуирали са цялото население на селото заради, заради земетресения, защото целият земен пласт под това село е поддал. Обаче, както виждате, църквата се е наклонила, но не е паднала. След малко ще ви покажем детайли. Тя, основите дори са излезнали от земята, обаче църквата е под, да я знам, супер голям наклон. 35-40 градуса. 3-40. Абсолютно 3-40, нямам търпение да видя вътре какво ще е. Ще ви покажа. В смисъл, на камерата не знаем дали ще успеем да пресъздадем толкова добре, както го виждаме ние на живо. Обаче ще пуснем някакви шишета и така нататък. Също, за да видите наклона на църквата. Ние ще държим през цялото време, знаете, камерата хоризонтално. Да. Пък, как ще излезе на видео, ще видим в последствие. Това е едно от най-яките неща, които аз лично съм виждал. Тъй, че аз мисля да нахуваме, момчета. Данчо. Имаме и още една сграда. Те са тук няколко сгради, ако искаш мога да обърнеш. Остатък от слайда. Да. И в тази сграда ще нахувам. Така че, welcome to my crib! Аз с моите обувки. Ачо, гледам се шибно. Тега да слизаме. Ачо, гледам, гледам. Катаме толкова кадър. Кадър е всичко, момче. Супер, кадър е всичко. О, а, колко е наклонено. Чакай, Ачо, стой тук. Ние аз не мога да се прави. Ние ще застанем на това. Gravity верно went nuts, мен ми се зави свят, човек. А на мен ми се зави свят също между. Това е супер майндфукващо, брат. Но... Чакай. На мен наистина ми се зави свят, аз не... Това не е стабилно. Просто мозъка ми не мога да се ориентира. Това не е сейф. Къде е горе, къде е долу в момента. Това е death trap. Тегъв death trap. Брат, това е правиш, брат. Просто се качи. Са да пази. Аре, тази баланс. Просто. Аз си учу, че това си диджинът. И аз ме, и на мен ми се завишат. Леко. Добре съм. Много брат, хозгав, брат, брат, много е тегаво, да. Ела малко по-насам, защото ти си точно на мрамора на хозгавото. Да. А, така. Как ме снимаме? Аз съм Дизи, на мен ми се вие свят. Те казаха също, че ми се вие свят. Много е не стъпвай на лайсната, брат, че си е много май. Много се хвъзга тук. Да, ехи. Майко. Не стъпвай на тези. Не, мале. А че не стъпвай на тези. Не на лайсната, брат, че се празалеш, се облиш и с следния крак се стъпи на нея. А то между другото е мокро. Аз се облегни се на това. Аз съм окей. Okay. Навънка е мокро и ни свъзват обувките. Да. Ние казахме, че говорихме си, че ще има изсипвания. Значи, какво иска? Стой тук, стой до мен. Стой до мен. Да ме видиш как хода пред тебе натам. Чакай. Да, да, но да, ти беше толкова смешен. Аз искам Ачо да го снима, какво ще правя. Аз ще седна. А да, ще дръжми, дръжми okay, някакво. Фофи, гледай ме. Гледай ме. Аз обаче ще пробвам нещо по-екстремно. Да, че стоя така. Уди, брат. Аз искам. Искам да ви кажа, че това, дето го правят, те в момента въобще не преувеличават. Мозъкът ти не мога да го възприема, че цялата сграда е настрани. Да, и си губиш на ориентацията. С
снимай, защото ще опитам нещо много екстремно и най-вероятно ще се прибия. Ще опитам да тичам нагоре. Брат! Ти си машина, братле. Да тичам, разбираш ли? Аз бех там на килима и в момента имам сцепление. Найс. Бъд се носа на луната. Много е тега, бро! В момента бъде нормално. Това е по-наклонено от това на кула според мен, брат. По-наклонено, да. Мене ме шубе. Ти се прибия. Погоди ми, брат. Това е физик, брат. Ачо, трябва ли ти прожектор? Да, бе, давай. Не, тук ще виждаш добре. Гледай, виж ме. Сега ще направя Майкъл Джексон. Оп, тейл. Ама вие седна с облегата на масата. Ама отстрани, отстрани, Ачо. Е така. Тего. Мишел Жаксон. А то си имам. Така, вижте ли? Ачо, ачо, ачо. Оп, тего. Да, наистина, много е. Много екстрен. Снима го, да. А Даш обаче тук не мога да помогна да се спреш. Има мазе. Това правим. Чакай, ще се прибира. А, горе ще се катерим. Паси майката. Аз много внимавам, защото ако се пречукам с тази камера ще си рано. Да, трябва да се много внимавам. Изчисти. Да, правим експеримент. А чуй, изчисти ли си обувките на това? Кайм да. То Данчо. Ела. Експеримент. Виждате. Нормална капачка. Това е капачка от абсолютно всякаква минерална вода, не? Вода. Това е тегава капачка. Това е тегава капачка, нека така само да кажа. Вижте. И излезна през прозорец. Това е тегава излезна. Поправиш. Снимай. Gravity Wetness Button. Са прави. Ние ги виждаме изкривени. Мамка. Виж, виж как изглежда изкривени, да. Брат. Аз не мога си изправа, но стане. Гледай сега, с бутилката вода. Виж, това са хорни. Oh. 30-40 градуса наклони има. Аз това се държа за основите. Да. Как се слиза после по това? Трудно. С прибива. Ще се прибие. Аз се изпотих. Това е много трудно. Много е тегъл, човек. Ачо, можеш да дъвиш до мене? Супер смешно изглежда как хора се качат в стълбите. Сега се качат. Ако мога ме хванеш. Ама малко по-отзад. Не, те са бяха наклонили повече, ти не го направи. Аз седа нормално. Ти изглеждаш по-изправен, да. Можеш ли да изправиш камерата с сградата? Демеки камерата да е тилтната. И така ще е много странно сигурно как стои в момента. Брат, това е много okay, тегло. Да. О, това е по-тегло. Много. No. Аз чак горе, няма си в час, ще се мога тук някъде. Въпреки, че може да се ходи по покрива.
Ти го е това? Да, ти се качи догоре, ти се качи догоре. Казах ли ти, че е тегло? Аз не знам какво ме издържаха тия стълби. И аз не знам. Много unstable изглеждат. Снимай данчика. Аз съм от покрива. Да. Горе ли си? Ама аз не смея, защото е много възгъл. Е, това е другата наклонена сграда. Отзад има още една. Ще ги проверим и тях. Снимане. Трябва ни прожектори, брати. Найс, ще ходим ги. Ако искате, айде да отиме на... Това е мазето, нали така, да? Да, да. Тегло мазе. Тегло мазе не е сейф. Никой път. Не е сейф. Сега ще го изпълнеме. Трябва да ходим да се вземе само това. Прожекторите. Направо си унищожих вестибуларния апарат. Да. Погледни и сградите, бе, вече са нормални, бе. Нормални, а вътре бяха под наклон. Странно. То не просто гравити went nuts, да. Physics went nuts. Така е. Беше тегъл. Така е. Има стълбички на едно. А, не, някак се качиш. Няма ли стълбички? Има стълбички, но не мога да се качиш после. В смисъл там. Тегъл. Не може. Мога да видим все пак какво има по тия стълби, има. Да отивам да отивам под пътя. За прожектори. Айде за прожектори. Ако искаш, снимай тук под самата сграда. Правим рунд 2. На мен ми се еба та майчина. И на усата ни се еба майката на вестибуларния апарат. Мен е в една морската болест. И на мен също. Осъзнахме един интересен факт. И то е, че горе на тераската, където бяхме, ни е по-малко лошо, отколкото долу. Според мен е долу ни е по-лошо, защото пространството е по-голямо и защото ти обърква сетивата суперно. И като погледнеш навънка през шибания прозорец или врата, и като погледнеш, че абсолютно всичко ти е... Всички сгради са наклонени, да. Всяка сграда е наклонена. Хората, дето ходят отвънка, кои имат такива там, нали, по къщите са наклонени. Ужас. Много е фан. Ние в момента сме, на тази речка сме като на наклон. И буквално, нали, в момента малко съм се наклонил назад, знам на къде е наклона. Обаче, когато изведнъж влезеш в равно помещение, което трябва да е равно. Да. И наклона ти е на майка си газа, тегъл. Губиш всякаква ориентация. Еба ти, усилието си изисква, да. Пазиш баланс. Да, ти не е ясно. Главното нещо е, че в момента е мокро. Да. А вътре тия мозайки се хузгат супер много. Вижте, горе има коледна окраска, която не е свалена. А, да? Да. Звездички. А, вижте, колко ти се справи часовник. Абе, гледай, пакетираме и пакетираме. Вързаме и така. Папе! Добре съм, момчета. Да, да. Но тук пак е слайд. Тук не е наклонено, брат. Още от тук ми се завил ДСЯ. Да, това е цялата плоча. Ако гледаш от тук надолу, всичко е точно. И както го видиш. Да. И като се обърнеш на там, бате, се цялата ти представа се парализира се едно. Вижте тази изграда какво ми причини на обувките. Чакай, тази искам ви погледа малко така между другото. Да ни влезеш в положението. Welcome to my crib. И къщите са наклонени пак. О, да. Много е забавно. Наклонени ли са? Да. На мен не. В момента, в който е тук, са ми наклонени. Тук напълно е по-голямо. Можете ли, я ги снимем, можете ли да си съберете краката като гимнастички, брат? И да, варенски гимнастички. Без да паднете, брат. Е, аз се си още малко, аз не съм толкова гъвкав. Е така. Не, Ачо, грешно го такова е. Наляво го дай, апарат. Ето виж, тя се препи. Още. Погледнете как изглеждат, бе. Това ще побърка... Юзерите. Abandonedcrew.com. Мърч. Гледа как се стана. Си е баща се, бе. Застана съм като някаква стриптизор. Тегъв по-бребус. Вижте ми краката. Яко е. Аз не мога. Не падам.
И това, ето, точно това. Точно това ти обърква сетивата. Тия май намериха нещо. О, има пръстокачка, брат, аз се взем очиста. Сега ще шивал и померия. Абсолютно. What the fuck, брат? Абе, защо всичко тук е напомръднато, бе? Защото никой не е влизал тук. Всички хора, всички хора отгоре, брат. Какво святаш? Някакви озлатени рамки с какво съм. Това са такива за църквата. Да. Църковни. Не са пипнати, разбираш ли? Ето го, бе. Тегава технология. Old school. Кое е това, бе? Аз не съм виждал такова. Ами да питаме нашите фенове. Ако някой знае какво е да каже. Нека обявете в коментарите, да, моля. Да. Някой моли да дойде да светне? Да. Тук отдолу. Вижда ли си? Чакай, силно. Защото не мога светна с хубаво. Ще има някакви имиджи. Като икони. Да, да, но идеята е, че има някакви имиджи. Тук също има някакви неща за бирол. Снимай кандилото как се наклонил. Аз после ще го мятка не така като някакъв поп. После ще го върна на място. Да, е това е правилната посока на гравитацията. Тегъл, братле, даже се оплел. Това да, манята в шака смисъл, за първи път сме в църква изоставена, ама тот аз, осъзнате ли колко много неща има тук, смисъл, дайте подходим малко после. О, леко да. Брат, не мога да се прибия. Дайте подходим малко с респект. Е, да, бе. Защото това е... Той имаше компютър, между другото. Не, ден ти краси, брат. Ти си просто една смешка, братле. Няма проблем. Ти си просто една амеба. Люлинска амеба. Амеба. Нека, не, аз няма да ги псувам момчетата точно на това място. Бата, това как ми се места? Това ми е по-майкто. Аз човек, отивам там да гледам нещо, имаше някакви неща. Някакъв контрапшън. И изведнъж два прилепа изкачат и ми минаха е така толкова близо, просто ме стреснаха. И особено с този наклон, че ги се прибия. Цялата листавна система, братле, се побърка тук. Да. А между другото, ако това видео ви се струва много хаотично, това е просто, защото не мога да се концентрираме въобще. Примерно аз лично не мога да говоря. Той главите са ни хаотични, човек. Ама е така ми се вие свят, бат, сено съм във водата. Много е кораб. Ти карай 5 часа, но сам така, че е нормално. Тегава. Ъгъла, наистина, ъгъла може да е по-голям от това, да я показах. Може да... Не, чак 45 градуса, не. Е, 340 градуса. 340, 35 не го пипай, бе, оса. Мирски трябва да е. Айде да ходим, че тръгнат да завали. Да, хайде. Към другата сграда. А, то е тегло, братле. Мале, аз се заплашвам тук и с чувството не съм окей. Да, къде бяхме вътре? Това изглеждаше нормално, застанал ти изглеждаш като наклонен. Сачи като бехме през прозорец, като снимахме. Да. Беше фън, човек. The fuck? Това изглеждаше е така, но не ти? Малко Silent Hill. А, моля да държиш и ти моля да подадеш по едно лище. Ето към ъгъл. Левия ъгъл. Дай ми до това час и го харесвам. Добре? Да, снимай. Our journey. Да, ето камината през един landslide. Тега, бе. Не, тук ми изглежда много добре. Как много добре, брат? Но ми изглежда много добре. Тук си, пак се вижда колко е наклонена. Въобще не си личи толкова. Много е наклонена, брат. Много е наклонена, ти беше са... Чакай, искам да направя... На тебе ти са преебал без към боярния. Искам да направя това с камъка пак. Значи от тази страна той сега ще дойде към нас. Ясни. Бумеранг камък. Да. Това е бумеранг камък. Сета, брат. Няма проблем. Абе, имаш ли чувството, че ако някой застане
И направи е така и ще я бутне на човек. Да, като цяло. Изглежда супер нестабилна, а е супер солидна, защото целият пласт земя е непомърдва, в смисъл. Статичен. Еми, тя се още е стъкнала към земята, така че може би трябва... Може би все пак е здрава, но е... Но слайда отдолу не е окей. А това е била къща. Просто къща. Някаква къща, ма няма. Абе, това май не е толкова наклонено. Наклонена е натам. Наклонена е. И това сега си еба майката, лата. Това е в другата посока. Диагонално. Диагонално наклон. Абе, Данчо, кое е това? Кое? Ето там. Take a death trap. О, шит. Това помислих, че ковчега, ма не. Ох, oh, yes. Какво е това? Некво... Гардеробче. Контрапшен. Да, не е ковчег. Представи си да беше ковчег. Йо! Майко. Come on. Come on. Let's go. Let's go. Започваме. Добре. О, тия почки са тегави. А че все пак внимавай. Внимавам. Ай, като зубна. Има тегави 10 traps. По тавана. Снимай. Да. Има тежка камина. Тук не ми се е завива този свят на жив. Тук е напълно по-малко. Тук долу мисля, че има едно бюро готино нещо. Flooded basement. Охо. Flooded basement. Аре, после. Добре. Къде нагоре? Напълно нагоре. Докато има светлина да я използвам. Гледай, гледай с времето. Това е... Това е една резба. В смисъл, това е стабилен метал с времето, как се е наклонил от гравитацията. Малко пак почнава се хлъзга да моя майка. Да, защото е тегът мрамо. Тегът мрамо. Да, между другото, тая къща била някой доста заможен. Да. А това как трябва рязко да сменяме ъгъла на наклон е много гадно. Именно това е ужасно. Добре, тук ми стара малко лошо. Дизи. Това е много опасно между другото. Тая къща е по-опасна от другата, защото отдолу почета тук май разнебичка на нея като луна. Да. Ачо. Ачо. Да. Кабели. О, Волф. Волф. Как се е събрал водата? Виж водата, да. Виж водата как се е събрал. А, да. Налива. Чекай. Снимай. Снимам. Ето към мога. Тук реално мога да измерим на кой път респектир. Грало се наклона. Да. Не е 34. Е, бати клетката обаче. Не, такъв е. Не, тук е по-малко. А това е другата изоставена къща. Това е друга къща, там. То нали било евакуирано половината село или нещо такова. Е, първо ние къщите там в далечината си работят. Да, тия са си окей. Okay. Да, но тия тук в тази част всичко няма никакви хора с бито. Под бакон. Офицът, тук не си толкова напомена, обаче виж ние къщи. Да, ето тук на камерата ще... Да, виж, църквата не изглежда толкова наклонена от тук. Обаче пък къщите гледа как изглежда. Да, тези къщи в далечината са прави реално. Да. Ние сме кривите. Да. Ние сме скривени. Винаги сме ли. Леко, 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 леко! На ръба, бе, брат! Ще ще се метнеш да... Ай, бе! Аз ще го чекам. Иди го виж. А ние да доразгледаме, въпреки че май няма нищо. Я да се пак да отчина. Айде, давай да видим. Та така, приятели, внимайте къде ходите, защото ще я да падна с тук. Тук е някаква тегава... Ма не виж на кола на пъти как изглежда от тук. Някаква тегава стара. Естествено тегава кене. Ооо, най-добро си. А Даша, ако погледнеш тук, няма повярваш какъв е на кола на пъти. Изглежда много по-стръмен, отколкото е. Да. Всъщност. Въобще е да почина току-що. Яс. Добре. А че ще падне на стълбите. От стълбите горе-долу. Да. Буквално бързо слизам. Сеньора ли щеше да вземе? Да. С камерата, с гръб. Опиши твой експириенс. Абе, я вижте лапишките над вас. Да бе, аз ги видях, ти стегна. А, те са нови върху. Моя експириенс само ще ви кажа, като ходите долу в голямото помещение, си гледайте в краката. Много да внимаваме, нали? Е, бах си майката. Да, той се унищожил. Сус! И аз ще се изсипя. Но там съм тръгнал. Тук... Стаечка с кине. Стаечка, брат, май са отдавани под найем, защото виж колко са малки стаите, обаче всяка една има туалетна и баня. Да. Снима на къща.
защото е всяка архитектура и колко наклонена изглежда от тук. Погледни. Да. Отвътре изглежда по-наклонена. Как че ли? Доста по-наклонена. И всички къщи са наклонени, мамка. Нещо сме... Не сме наред, ние. Нале, нале. Така, това е фейк. Да. Ние сме трипи, както Данчо каза. Брат, ако се е сипал тук, аз директно умирам през терасата. Няма проблем. Аз сме внимателни. Аз затова не изключвам стерето. Нали? Да има първия смъртен случай на стерео в Абенланд Крю. Чай сега. Слизам. Наклонен така. Така. Добре. И само назад. Да, и само назад. Тегъл. Ачо, потири си с едната ръка с стената за всеки случай. Малко повече баланс дава. Само аз съм окей с наклона. Вие наличахте в офис, как се преми преди малко? Да. Не, къде е паднал? О, те се е струнал. 10 човек. Ритна го е, това е се разбил. Трика, защото това е стабил. Това е наистина. Ама има ли нещо? Сега, докъсал си в обувката. Шут. Ако само изкъса обувката, окей. Ева те на там надолу, защото е готино. А, ще му се дава. А сега го разгледах. За да не се цопна и ние тук. А тук вече тук имаме грип. Да. Да. А, тук има глава. Тук не са слизали много. Глед. Там колко е дълбоко. Да, като басейн е. От една са най-плитка, от другата е дълбоко. На там, де тръгна Данчо. Да. Ох. Не, това не е легло, това е всякакви други неща. Не, има матрак. Е, има матрак, ама това май не са легло. Не, едното е. Може да са били легло отгоре, това са ракли. Да, това не е ракло. Мхм. Точно такова е кака, човече. Погледнете водата, бе. Да, бе, брат. Толкова е странно. Брат, Гърция е тегала. Гърция е гест. Чай да видим сам какво има. А че искаш и прожектор? Нищо няма. Има един стол в ъгъла. Като застанеш от тази страна, изглежда се едно, ще те залее. Защото... Тя е така, се едно, нали смисъл, гръбнацията е... Се едно е ето така водата, човек. Тя е се едно по стената. Тя е по стената. Лази по стената, да. Ба, ей там в ъгъла, ще ми е през глава. Ако и. Ето, гледайте, тук е суху, където с краката на Фофи. Аз само искам да ви кажа нещо. Представете си от вас повече вода. Водата ще стига до тавана, брато. Да. А тук ще е една... А тук ще е... На една, е тако. Да. Да. What the fuck, брат? Това тук остана. Не, не. Дай. Чакай. Сними там. Аз като видя тук, все пак да видя. Аз се наклоням на шибата. Аз не съм наклоням. Не, няма нищо. Няма. Тегавата вода си. Не мога да кажа какво дальше. А, мъслинки. А, хубави мъслинки. Брат, аз, нали знаеш, аз умирам. Това е за тъкъща, бе. А те си растат тука. Да, аз си я купам. Аз ще живея така. Заради мислините, не са обичам мислените си. Всяко път. А че ела по-насам? Да, леко Death Trap. Death Trap. Бая е крипи, бърто. Да. Къде се стъмни, Дева? Да. Аз искам. Къде хубави клейко, къде са ми хубави, бе? Това е толкова трипи, бърто. О! Леко! Аз си тях. Аз си не мога. Спасявам. Чекам от това нещо. Бъде си. Да. Да, ще не се отмърне. Трипи. Човек, това изглежда по различен начин през нощта. Да. Уникално.
Много, човек. Много е тегаво. Нема кефи, ети пак тук долу. Долу главия върху. Да. Нема кефи, стоихте, вече си. Е, ти се били се кърдат. Мале, брат, погледни, не мърдат. Кога са тук на клон? А, да, те са тук на клон веригата. Чакай, чакай, стои. Вижда си колко е на клон от веригата. Стои. Това ще се бъде, да. Те се спадаш от тук. Няма проблем. Готино. Сега ще намерим по дизната. Това малко по-печко. Чекай, чекай, чекай. Да, това е проблем. Направо да това. Няма ходи. Дай ме чето. Свет е бед. Тук е много голяма. Много тегло. Всичко е тегло, като е точно. Това ще дадат фенера сега. Колко? Притуче. Не го това как? Кой ще седи така? Да, да, брат! Мя да потегля, момчета. Айде. Качето, дай пред мен. Малко свет. Това беше всичко от тая локация. Наклонената църква и къща до нея. Къде се намирате, Даш? Ропотино. Ропото. Ропото. Ропото, нещо такова. Да. Село Ропото в централна Гърция е точната локация. Между другото има и на Google Maps, ако искате можете да видите. Tilted Church май се води, като напишете в Google Maps и ти излиза. За първи път обявяваме локация. Все едно е голямо събитие. Е, голямо е. Всъщност голямо събитие. Така е. Беден Крил обявиха локацията си. Това си е направо като туристическа дестинация. Това е супер яко, според мен всеки трябва да го опита. Хората, които са с кофти вестибуларен апарат, мога да пропуснат, казвам го, отличен опит. Могат да пробват и да се издрайват, няма проблем. Колко часа в момента? Колко ти трябва? 7.15. 7.15. Имаме горе-долу 7 часа път до София. Там някъде. Само 700 и нещо километра са, няма проблеми. Утре сме на работа, както винаги. Както винаги, днес е неделя. Няма абсолютно никакви проблеми. Моите впечатления, аз бих казал, че е супер яко. Наистина супер яко е, ама не очаквах да е толкова трипи. Толкова трипи, да. Наистина това е точно тегъл. Това човек. Да, ни това, от... Или по-скоро тегъл. Да. Буквално тегъл. Като надрусени бяха. Да, ние отначало идваме, нали виждаме някакво напълнело си. Викаме, нали хубаво, готино, чай да влеземе вътре, обаче извън ще се обръща целия свят. Не знам на камерата дали се вижда, ама ти стоиш така, сградата е завъртяна, виждаш навън, къщите са завъртяни на другата страна, си е пал. Ти още стоиш малко на криво, между другото. Е, да, ама тук е... Всички стоим на криво и аз се усещам, отвънка, че отвънка е окей, като гледаш, че самата сграда е наклона. Ама като си вътре в нея, губиш всякаква представа. Perception. Perception. Да. Това е deception, братле. Не ми, добре, приятели. Like, share, subscribe. Някой коментар оставете. Да, дали ви е харесало, дали искате да потуваме още, защото това ни е последната локация в Гърция. Ако искате да потуваме още в чужбина, нали? Знаете какво правите? Пай, да не искате, ние... Ние пак си го правим. Няма проблем. Няма проблем. И към банката. Към банката трябва да... Плесне. Плесне. That was my cream. Let's bail.